И здравейте на всички, аз съм Лакерве и в днешния епизод ще изтеглим топбуката от PP България. Нека да видим колко записани има. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 до тук, 19, 20, 21, 22, 23, така, 23. Максимум 23. Има 3 победител, сега ще видим кой е първия. И първият е 14. Нека си го запишем, 14-я кой е. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. The Admin BG17 е първият победител от томбуката. Честито. Чакай да се запиша. The Admin BG 17. Така. Вторият победител е шестият. Кой е шести? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dead Angel. Dead Angel. Така. Ти си втория победител. И третия и последен е деветия. Значи той е 6, 7, 8, 9. Кап теч, не знам как си. 9 кап. Имате... Не, аз всъщност ще ви търся в сървъра и да ви дам томбулката. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да харесате, да се абонирате и да споделите. Бай бай.